Намираме се в Божурище и се провежда кампания Не на златодобива в община Божурище. Това е първият престрашил се. Добро утро! Какво ви доведе тук? Доведено основно притеснението на хората в общината, че в нашата община ще има златодобив, което неминуемо ще доведе до промяна на околната среда. Все пак тук ни израстват нашите деца и всички ние се притесняваме за тяхното здраве. Притесняваме се, че обстановката, която ще настъпи като природни дадености, ще бъде променена драстично и не смятаме, че това ще доведе нещо за общината положително, по-скоро обратно. Смятам, че начина на живот тук ще се промени и не само в нашата община. Смятам, че негативни процеси ще има и за столицата, понеже ветровете са от запад на изток. Това неминуемо ще замърси не само София, но и Банкя, където е курортен град, водите. Смятам, че не само ние трябва да сме против това нещо, но и софиянци също трябва да застанат зад нас и да се борят срещу големите инвеститори и да не правят такива неща в България. Има хора, които икономически смятам, че за тях ще бъде добре, но това са много малко хора, не е обществото. Не е премислено от общината хода, който са направили. В момента го разбират и смятам, че ще има положителен нашата борба ще има положителен резултат. Ще видим какво ще стане. Прекрасно. От това, което казвате, разбирам, че вие сте твърдо против и не на златодобива в община Божурище. Твърдо против, не само в община Божурище и на други места, но все пак тук съм коствена жертва, не само аз и децата ми и обществото, така че да, твърдо против. Хайде да събудим божурчани и да се присъединят тук. Кажете им нещо. Пийте кафето и бързо. Пийте кафето, идвайте. Сега е момента да бъдете тук и да се борим срещу златодобива в нашата община. Благодаря. И аз ви благодаря. Всичко добро. Симен, добро утро. Добро утро. Искам да разбера какво ви доведе тук. Доведеме желанието ми Божурище и общината да останат чисти, да не бива разкопаван терена около Божурище и да няма открити мини, които ще замърсят и околната среда, и водите, и здравето на децата ни ще бъде застрашено. Какви са най-големите ви притеснения? Че децата ни ще живеят в една доста замърсена среда с много вредни неща, които ще доведат до болести и неща, които ще ги... Вие сте тук като обикновени граждани, подкрепяте тази кауза. На какво сте готови по принцип за нея? За сега по мирен начин да търсим варианти да се справим с нещата. Надявам се, че няма да се стигне до там и че отговорните органи ще вземат мерки, за да не се стига до по-тежки и по-сложни неща. Смисъл неподчинение на обществото и така нататък. При един бъдещ референдум как гласуваме? Против златодобива и добиването на всякакви други вещества, които могат да навредят на природата, на децата ни и на бъдещето ни. Хайде да призовем божурчани, които още си пият кафето, да се присъединят към нас. Къде? Заповядайте, елате да си кажете мнението в градинката на парк Божурище. Благодаря. Хубав ден. Третият престрашил се. Добро утро. Какво ви доведе тук? Добро утро. Доведе ме това, че съм силно против това, което се замисли да се прави в нашия район. Божурище, Златуша, Росоман, абсолютно всичко. Какво ще се прави? Това, което ще се прави, искат да копаят за злато, като съответно за да се стигне, за да се направи това нещо, най-малкото ще се замърси природата. Най-малкото казвам. Природата, което пък всъщност е всичко, защото ние сме тук, може би заради нея и
много лоши неща ще се случат, защото се използват химикали, които не са добре за самата природа. За водата, за въздуха, намалява популацията на животните, но най-вече водата и въздуха, основното, с което ние живеем. Това, което използваме, защото и ние, и нашите деца, всичко. Мислите ли, че хората са наясно, че голяма част от хората си дават реална сметка какво значи един златодобив? Дали знаят, дали има информираност по тема? Не знам дали знаят. Аз също лично не съм много добре запозната, но когато така има повече гласност, ти съответно започваш и да търсиш малко повече информация, започваш да се интересуваш имало ли го е това на други места в страната, нямало ли го е и научаваш какво се случва. Ясно е, че ние не сме нито химици, нито нищо, за да знаем точно какво, но факт е само като чуеш живак, алуминий, това са се така недобри елементи, които не влияят добре на природата, съответно и на хората. Мога ли да ви помоля, ето така както си стоите, някакви секунди или колкото време ви трябва да ми измислите вашето си послание към хората, към божовчани и към други хора от страната, при които предстои бъдещ инвеститор да копае за злато? Аз ще помоля, нека да излезат най-вече на референдума и да гласуват, защото това, което може да се случи, не е добре за никой. Най-вече за нас хората, за нашите деца, за нашето поколение. В последно време тук те наистина много се увеличиха, за което пък ние сме щастливи и радостни, но ако това се случи, няма много да е добре. Нека да излезат на референдума, да гласуват. Това е. Да излезат и да гласуват. Това е начинът, може би единствения, да бъде чут гласа на обикновения човек, който е против златодобива в Божурище. Да. Това мисля, че е най-сигурният начин, да. Благодаря ви. Добро утро. Първо към дамата, какво ви доведе тук? Ние сме жители на община Божурище от няколко години, по-скоро от 5, но обичаме това място, харесахме го, дойдохме тук, но за последните събития, които се случват с проектите за сондажи и евентуален златодобив, много ни притесниха, разтревожиха и затова активно участваме в противодействието на тези предстоящи безумни за нас процеси, които предстоят. Какво ви притеснява най-много? Притеснява ни, че природата, която тук е уникална, въздуха е чист, всичко това ще бъде разрушено. Ние работим свързани сме с сферата на горите и сме много притеснени. Знаем какво означава да се нарушат екосистемите, почвите, природата, животинския свят и най-вече отровите, които ще произлязат от всичкото това и ще засегнат здравето на нас, нашите деца и на всички хора наоколо. Притеснителното е, че е близо и до София и призоваваме и столичани, всички жители на столицата да се присъединят към тези действия. Мислите ли, че хората до голяма степен са информирани какво всъщност означава един златодобив, например, да кажем, или сондаж? Не мисля, че са добре запознати с вредните въздействия, въпреки че на територията на страната има няколко такива производства. По-скоро това са корпоративни интереси и много вредят на здравето на хората. Как си обяснявате защо държавата допуска това? Тя каза корпоративни интереси. Какво да коментирам повече? От 2013 до сега едно и също се повтаря. Какво се повтаря? Корпоративни интереси. Всичко това, което се случва в държавата, не е в интерес на народа, на хората. Тоест държавата пренебрегва гласът на... Какъв е начинът вашия глас да бъде чут все пак? Един референдум е възможно решение. Все повече хора да застанат за тези каузи, да покажем, че ние сме тук, ние сме в България, останали сме, искаме си нашата земя да бъде чиста,
нашия въздух да бъде чист, почвата, всичко, да живеем в една нормална среда. Да се противопоставим на тези корпоративни интереси, за които, разбира се, това не е важно, което изброих преди малко. Те имат съвсем други цели. Собствениците на тези огромни компании, корпорации и техните семейства не живеят тук. Използват нашите богатства за лично благодетелстване. Така че това е нашия интерес. Това е нашата кауза. Да пазим нашата държава чиста, нашата природа, да я съхраним. По отношение на каузата имах възможност да говоря с много експерти. И всъщност един от проблемите, които те очертаха, е именно това, че това, което ще се случи след добива, се усеща така през годините, след 10 години, т.е. в по-дългосрочен план. Дали това е причината повечето хора да стоят така в една никаква позиция и да не взимат отношение? Хората в България са по-скоро пасивни, когато се случват такива неща. От друга страна, нашите първи действия тук на територията на община Божурище не бяха отразени от медиите. Това не е малко. Това е целенасочено действие. Тоест хората като цяло не са информирани, нямат достъп до тази информация. Така че на това отдаваме тяхната пасивност, как да се изразя. Нека да ги събудим сега и да ги накараме. Нека да ги събудим. Хора, заповядайте. Каузата си заслужава. Сега е момента да се противопоставим. Благодаря ви. Какво ви доведе тук, господине? Просто съм потърпеш от цялата ситуация. Живея в Златуша и се чудя, ако това нещо се осъществи, къде да бягам и да си зарезвам дома. Защото аз споменах на миналата среща тук в салона, във Враца, от това хвостохранилище, хората как умираха много набързо и то само които са се спасили от удавянето. А тук това нещо ще бъде с години. Постепенно ще те съсипва той отровен въздух, водата може би няма да става за пиене, но се сещам за още един случай. 15 години летях на изтребителите и като ме бракуваха, ми дадоха годност за граждански самолети. И когато летиме от Пловдив към София за кацане от изток на запад, минаваме над Средна гора, над Мокмедет, минно-обогатителния комбинат. И тогава я гледах тая огромна конусна яма надолу и отстрани изсипаната пръст и нямах представа за какво е. След това вече като разбрах, като видях тази снимка тук на брошурката и си обясних какво жестоко нещо е насипаната пръст, праха от вятъра, който се разнася и след това хвостохранилището на Златица и Пирдоп. Това нещо се носи не десетки километри, стотици километри и го гледаме отгоре от въздуха по долината. Така че няма спасение. Нищо, че Златуша е на 15-20 км от София. Това ще се разнася с тия ветрове, западни, както са обикновено преобладаващите, на стотици километри. Ако почнат тия 45 сондажни кладенци с цялата жила през България, просто половината от България ще бъде унищожена природата, хората болни, а тия, които са допуснали това нещо, с паричките от комисионните ще си живеят на някоя държава на чист въздух, чиста водичка, с гузна съвест. Не знам дали ще могат, дали ще усетят, че има гузна съвестта. Така че затова се включва в това нещо. Просто да го предотвратиме. Каква е възможността? Какво може да се направи? Мислите ли, че някой ще чуе вашия глас? Такива събирания, но това е малък мащаб. Просто информацията по някакъв начин, щом телевизиите не искат да идват, по някакъв друг начин да стига до хората. И аз пращам на приятели, на роднини, независимо, че не живеят тук и че няма да ги засегнат. Същото нещо горе-долу, което го казах, да го пращат на другите, за да знаят и снимка на цялата жила през България, да го знаят и да не го допускат. Знаете ли, един експерт ни каза, че цялата страна е надупчена. Така ни каза. И че всъщност преди много години, че всъщност в България се знае къде какво има като залежи и че реално цялата идея е, че корпоративните интереси стоят над интереса на
то не е интереса, но над гласа на обикновения гражданин и тези пари, които идват от комисионните, се прибират в нечи държавни джобове. Това нещо как можем да го оправим ние? Труден въпрос. Два начина има. Или президента да въведе военно положение, или гражданска война. Не виждам друг начин. Аз виждам, че тук има хора, но не са толкова, колкото би ми се искало. Дайте, господине, да ги събудим, да дойдат тук, кажете им да стават и да идват тук. Това, което казах до тук, сигурно трябва да ги наведе на тази мисъл, че трябва да се включват. И те в кампанията и да оповестяват и други хора. Просто, даже в Люлин, понеже имаме апартамент, там и ходих да събирам подписи. И познати от блок, ама мен не ме засяга. Нали в Златуша ще мината? Викам, чакай, отровния въздух. И тогава вика, дай да се подпише. Ама не може на всеки да му ходиш до входа, до апартамента и да му кажеш, на всеки да го приказваш това. Трябва просто по медиите по някакъв начин. Айде за финал вашето послание. Можете ли да формулирате нещо като послание към хората, към държавата? Към хората бъдете здрави, борете се да не допуснете тая трагедия, защото то ще бъде и екокатастрофа, и хуманитарна трагедия. А на държавата трябва да ги ликвидираме тия хора или да влезат в затвора. Да не им се дава думата на тия, които са за затвора. Да ни баламосват и да ни лъжат и да ни крадат. Не виждам друг начин. Благодаря ви, господин. И аз. Хубав ден. Благодаря. Как се казваш ти? Крум. На колко години си? На 5. Къде живееш ти? На улица Георги Пемковски, номер 13. Ма това в кой град? В този, на който сме сега. И какво искаш да ми кажеш? Не на добива на злато. Защо? Защото така ще ни замръсят водата, въздуха и всичко друго. И заради тези астроничковци правиме ето този празник. Много ти благодаря. Хубав ден. Хубав ден. Чакай малко. Я кажи на всички, които спят сега в Божурище, ето тук по-долу, да се събуждат и да идват тук, за да се чуе техния глас. Хайде всички, които спят, да се събуждат, че ще закъснете. Много ти благодаря. Благодаря ти. Браво. От някъде сте ми позната. Кажете ми какво ви доведе тук. Аз съм Горица. Няма смисъл повече да се представям. Хората ме познават, а и да не ме познават, аз не държа да ме познават. Искам да се обърна към инвеститора, който е преценил, че нашата земя е подходяща за златодобив. И да му кажа, че уважавам бизнеса, който развива, но просто на време да разбере, че няма смисъл да харчи пари и да се опитва тук да прави това нещо, защото ние в нашата община няма да го позволим. Нищо лично към него. Просто ние не желаем в нашата община да се извършва минна дейност. Имаме и предишни опити, имаме доста хора, които са пострадали от добив в нашата община на времето. Така че просто на време нека да се оттегли, за да не се налага да водиме дълги и мъчителни борби, нито ние, нито той. Уважавам този бизнес, като всеки бизнес. Ние знаем, че той не е виновен, но просто не желаем тук това да се случва. Не сме нито геолози, нито някакви учени, които да обясняваме някакви неща, а пък хората от другата страна да ни обясняват, че ние говориме неверни неща. Просто ние не желаем това да се случва в нашата община. И се обръщам към жителите на нашата община. Много се надявам, че хората, които твърдят, че няма смисъл от каквито и да било действия, да стават все по-малко. Те сега са малко. Просто искам да няма никакви такива хора.
И се надявам, че като първа сериозна стъпка, защото тя няма да е единствената, хората да излязат на референдума, да гласуват. Те знаят как, няма да им обясняваме, защото мисля, че няма разумен човек в нашата община, който да смята, че това в нашата община трябва да се случи и ние трябва да си мълчим. Няма да си мълчим. Дават ли си сметка хората какво означава един златодобив и как ще се отрази на околната среда, на здравето на децата им? Ами, ще говоря с конкретни примери. Миналата седмица на едно от събранията, което правихме, имаше една дама, която ние не познавахме. Тя се засели преди 5-6 години в нашата община и тя обясни как тя е от Пирдоп и че това, което ние си представяме, е около 20 пъти по-страшно. И ни разказа просто как нейната майка е медицинско лице. Обясни ни как в тяхната община вече хората почти не стигат до пенсия. И ни обясни, че когато вечер си простреш чоропогашника на простора, сутрин го намираш с дупки. Не знам друго какво да обясна. Случи ни се така, че един господин геолог се появи тези дни, който работи за компанията, която извършва проучванията, която ще извършва проучванията и ни обясни, че няма нищо страшно и нищо опасно, че това е една съвсем обикновена дейност. Да, ние го очаквахме, че ще има такива хора, но ние не сме хора, които не знаем какво искаме в нашата община. Все пак сме в Шопско и ние няма да позволим това нещо да се случи. Вярвам и съм сигурна в това, че ще се случи. Вярвам, че на референдума няма да излязат 40% от хората да гласуват. Вярвам, че на референдума ще излязат да гласуват над 80% от населението, с изключение на тези, които най-вероятно по някакви форс-мажорни обстоятелства няма да могат да излязат да гласуват. Така че просто искам на време да предупредя да не се напиня, на шопски ще го кажа, да не се напиня никой да прави мина в нашата община. Малко хумор накрая да вкараме. Чао! Чао, горички! Добро утро, добър ден! Какво ви доведе тук? Доведеме каузата за протеста. Първо да ви се представя, казвам се Иван Иванов. Живея 10 години в Божурище. Като цяло работя като общински съветник в общината и ще вървя в посока да няма открита мина на територията на нашата община. Родител съм на 2 деца, искам да диша чист въздух, да пия чиста вода, да остареят в този град. Като цяло ме притеснява факта, че хората върви едно такова мнение, което не е... виждате ли, че златодобива е нещо добро, златодобива ще донесе нови работни места, ще доведе до ръст на икономиката, на безработицата да намалее. Това нещо не е вярно. Имам честа да посета градове, които има мини, дори които са приключили. Те в момента са в много неприятен опадък, както и селата. Надявам се да не се случи това нещо на нашата община, защото наистина е много пагубно за развитието й. Много смело от ваша страна. Смело е, защото когато виждаш какво се случва пред очите на един човек, е нормално да взимаш отношения. В крайна сметка, ние сме избрани като общински съветници от хората в Божурище и трябва да защитаваме техните интереси. А интересите на населението е да няма мина открита, защото тя е съпътстваща с много, много, много проблеми. Може би хората не знаят за това, няма достатъчно информираност, обаче къде е държавата в цялото това нещо? Държавата е с подписването на тези документи, в които да има проучване, да има сондажи. До там, доколкото сме информирани, е държавата, което е лошо за хората, които са в общината, които живеят на територията на селата, на близост до тези сондажи. И смятам, че това нещо е много, много, много лошо. Тоест зло за самите хора. Послание от ваша страна? Посланието ми е всички да бъдем единни, както ние сме единни в Общинския съвет, така и хората да бъдем единни и на референдума да излеземе, да изявиме нашето мнение, което предполагаме единно, с това за самото развитие на общината, за това, че нищо добро няма да донесе мината, което се смята да се отвори на територията на Божурище, да бъде полезно за нас. През
Да, разказваме на децата си, те са информирани изцяло, че където има мина, има много проблеми. Средната продължителност на живота на хората е много ниска. Постоянно се увеличават ракови болните и аз не искам да не доживея възраст, която да бъде така твърде ниска, защото ще бъде отровен въздуха или водата и така нататък. Децата понякога са доста по-мъдри от възрастните. Те какво виждате и какво четете в очите им, когато Ами, в техните очи имат опората като родители. Те искат да имат опора като нас, като родители, да защитиме, защото близките години няма да се усети някакъв проблем като цяло, ако се отвори мината, но за тях е борбата, защото след 20 или 30 години всичко ще бъде унищожено като цяло. Природа, почва, неща, които са свързани пряко с това, че живеят на територията на общината. И не е правилно да градиме нещо и да създаваме и в един красив момент то да бъде унищожено от това, че някой иска да спечели милиони. Може ли да ги събудим хората да дойдат? Силно се надявам, да, независимо от времето, което в момента малко не е подходящо като цяло за събирането, но мисля, че не трябва да бъде пречка времето да дойдат. Така че заповядайте, елате. Всичко е това за нас, не е за някой друг и за нашите деца. Благодаря ви. Много благодаря ви за успеха. Добро утро, добър ден. Ти ли нарисува това нещо? Да, Как се казваш? Георги. На колко години си? Скоро ще навършвам 7, но съм още на 6. Още си на 6. И какво пише? Ти много хубаво пишеш. Браво на теб. Благодаря, мама ми помогна. Какво пише на тази прекрасна картина? Ами, не мога да го прочита в момента. Не съм го чел, така че не знам. А какво правиш? Какво те доведе тук? Зад каква кауза заставаш? Зад каузата за чистата природа. Чиста природата, не мръсна. Искам само чиста природа да си бера от градината. И да си здрав. Да. Господине, какво ви доведе тук? Ами, доведе ме проблема, който възникна на територията на нашата община. Ние всъщност не сме местни. Преди 10 години закупихме имот на територията в село Росома с идеята, че това е едно прекрасно място с чист въздух. Всичко беше прекрасно до сутринта, в която ние разбрахме какво предстои. И това беше всъщност 2 дена преди срещата в Златуша. И от тогава с извинение ние сме доста така напрегнати. Съдействаме изцяло на сдружението, което създадахме, защото с тези хора в сдружението ние сме съселени, така да се каже. Но аз искам нещо друго да кажа, което е безумно обидно, защото ние гласуваме доверие на нашите държавници, чрез изборите. Гласуваме доверие все пак те да работят за нашата държава, да работят в името на народа, на хората, които са гласували, които са им дали доверие. А в един момент излиза така, че ние оставаме предадени. Да, предадени, защото елементарното никой не ни информира за какво става на въпрос. Това са няколко правителства преди това, ние научаваме в последния момент. Това е безумно грозно. Не само, че сме предадени, ами всъщност не и продават на чужди компании, които с извинение чужди компании, те мислят само за личния си интерес, за облагата. Те всъщност не мислят какво ще остане след тях. Не мислят за тези деца. Не мислят за природата, за чистия въздух. Ние се гордееме. Ето малкият, като дойде, той първата му работа с извинение отива да си Мислят си само за богатството. Това е обидно към народа, който им е гласувал доверие. Другото, което е лошото, че има и други населени места, които са под същия казус. И лошото, че тези хора не знаят за какво става на въпрос. И в един момент ще стане така, че и те една сутрин ще усъмнат с проблем. Това е безумно обидно и държавата, съжалявам, че го казваме, се борихме за демокрация, да се махне и другара Живков, така тоталитаризма. В един момент какво става? Взимат се еднолични решения и еднолични партийни решения.
и ни се сваля вече като къде е гласността? Къде е разговора с тези хора? Ние не може да бъдем една проста маса за тях, просто едни хора, които щъкат в този район и те да правят с нас каквото си искат. Обидно е. Съжалявам, че го казвам. На мен това ми е много обидно. Благодаря. Какво трябва да направим? Да гласуваме на референдум, да се обединим? Референдум, да, ние на референдум. Аз искам да ви кажа, че покрай този проблем, който се създаде, хората се обединиха както при всяко едно нещо, когато има някакъв проблем, когато е създадена някаква неблагоприятна ситуация, хората всъщност се обединяват около проблема, стават по-задружни, за да могат по някакъв начин да устоят своите права. След като държавата не го прави. Да, държавата всъщност не го прави. Аз ви казах, на мен ми е обидно. Аз като пусна телевизия и видя новините, просто аз се отвръщавам. Съжалявам, че го казвам. Бях безумно горд, че останах на времето да живея в тази страна и каквото мога да допринеса за нейното развитие. Аз работя в областта на опазването на културното наследство. Ние имаме толкова културни ценности и паметници. Защо не работиме в тази област? Тези хора идват в един момент с идеята да замърсят водоизточници на Божурище, да се унищожи водата на Банкя. Ами, ние с това се гордееме, че има вода в тази държава. Не по-скоро държава, съжалявам, страна. Защото държавата са тези хора, които ни предадаха. Това е държавата. Но страната ни е прекрасна. Да, може ли някакво послание, така да си намислите към хората, към тези, които се чудят кафе ли да пият, нещо друго ли, и стоят на масата, в момента ни гледат и се чудят дали да дойдат тук? Вижте, има нещо... Все пак има хора, които може би отвътре също не са съгласни, но нямат тази смелост или не знаят конкретно какво да кажат. Няма какво да се сърдиме на тези хора. Единствено молбата ми е към тях да вземат активно участие в предстоящия референдум, защото това е много важно за нашата община. Референдума всички да кажем не. Аз съм благодарен на господин кмета, че застана зад нас. Благодарен съм на колегите от Сдружението. И в това сдружение са едни млади, компетентни хора, което е много важно. Нали ме разбирате, че тази възрастна жена там, която стои, тя не знае какво да направи. Докато тези млади хора, те са наясно. Те могат да смъкнат информация, която с извинение не е публикувана съответно на наши сайтове, а се налага ние да изземем отвън. Затова, че молбата ми към тези хора да бъдем единни в проблема и когато дойде времето за референдума, те да вземат активно участие в този референдум и съответно да кажат не. Защото, хайде, примерно, и аз вече съм така на възраст, но ето за тези деца. Аз искам, като си дойде Георги, да тича по поляната, да си откъсни ягоди, да си откъсни капини, малини. Заради него аз поддържам една малка градинка, която първата работа, като дойде, то отиде да си откъсни. Ето вчера си дойде, отиде да си откъсни репички детето. Това искам. Продукцията, аз не правя за пазар. Продукцията е за него, за неговото здраве. Да бъде здраво детето, защото това дете ще бъде бъдещето на тая страна, не държава, страна. Безкрайно ви благодаря. Колко благодаря ти за тази прекрасна рисунка. Тя казва много. Благодаря. Аз ти благодаря. Кажете какво ви доведе тук. Първо сме запознати с опасностите за здравето на хората и природата, въздухът, водата, почвата, растителния и животинския свят. И категорично сме против проучвателните дейности и добива на злато на територията на община Божурище, в частност площ Златуша. На утрешното заседание Общински съвет Божурище ще гласува направеното предложение за проект на решение в писмено становище на кмета на община Божурище, господин Димов, а също така и на водещата комисия по устройство на територията, общинска собственост и транспорт към Общински съвет Божурище за провеждане на местен референдум.
Другото, което искам да кажа, че на следващото заседание на 25 април на редовна сесия на Общински съвет, като председател на Общински съвет ще внеса декларация, докладна записка, която да вземем решение и да приемем декларация, с която да изкажем нашето принципно несъгласие за извършване на всичките тези дейности и която декларация да бъде изпратена до всички компетентни и отговорни институции. Заставаме твърдо и категорично, водени от интересите на гражданите на община Божурище, и сме на тяхно разположение във всяко нещо, което ги интересува. Аз съм сигурна, че те са много благодарни и вие имате смелостта да го направите, защото в много общини това не се случва, а напротив. Като човек, говорете ми сега като човек, какво означава един добив на злато тук за вас, за вашите съграждани, за вашето семейство, за децата? Ами точно това е. Това означава отравяне на въздуха, отравяне на почвата, отравяне на водата, унищожаване на горите, застрашаване на растителния и животинския свят и най-вече здравето на хората. Добре, и призовете хората. Какво, референдумът ли е стъпката? Абсолютно. Това е законовия начин, с който трябва да се преборим с този наш проблем, който всеки един от нас е засегнат лично. Затова бих могла да ги призова, след вземайки утрешното решение на насрочената дата, всеки един от нас да отиде и да постави своя глас. Благодаря ви. Благодаря ви. Да допълните нещо? Съединението прави силата. Благодаря ви. Аз не съм от община Божурище, но подкрепям изцяло това, което правят в Божурище. Дано всички се съберат колкото може повече хора на референдума да гласуват, за да се спре това безумие тук в Златуша. Аз съм от квартал Люлин. Призовавам и всички люлинци, които могат да подкрепят тази кауза и да не позволяваме да не зачитат правото ни да живеем в нетоксична и незамърсена природна среда. Просто трябва да знаем какво наследство оставяме на децата си и на внуците си. С тези промени, които искаха да гласуват в Закона за околната среда и водите, това означава, че ние нямаме право да изказваме мнението си за това, че не желаем да живеем в токсична среда. Медиите отсъстват, което е много плашещо, защото хората щяха да бъдат повече информирани, ако тук бяха националните медии, BTV, Нова телевизия, само че за съжаление явно им е забранено да излъчват тази информация, това, което се случва тук. Страхотни са тези момчета от Сдружение за чиста природа. Благодарение на тях и моите 80 годишни родители в Златуша ще опазят природата си чиста, защото те не могат да се борят, но те млади хора правят всичко възможно. Просто дързайте и нека хората да се събудят, да проявят гражданската си позиция и да бъдем повече по-едини. А на всички хора от община Божурище да призовавам да дойдат на референдума и да гласуват, за да се спре това, защото доколкото знам, този референдум е като документ и той ще спира и за в бъдеще такива алчни стремежи към златодобив в района ни тук. Чертайте проблемите. Къде са проблемите? Държавата, хората, интереса на инвеститора над гласа на обикновения човек? Ами те са всичките тези интереси. То е компактно. Значи първо инвеститорите, доколкото знам от години вече България цялата е разкопана и ще продължава да става разкопана и ще продължава да се засипва с хвостохранилища, с токсични отпадъци. Държавниците изобщо не ни зачитат. Значи този гражданин преди малко, който се изказа, беше много прав. Обидно е, че ние сме гласували за тях. Благодарение на нас те са в Народното събрание. Те са там, за да ни представляват и да се борят за нашите права. Се оказва, че те тръгват на война с нас. Това е война, буквално. Те не зачитат правата ни, не се вслушват в мнението ни.
Така че хората просто, ако са информирани, ако знаят, мисля, че много повече хора ще подкрепят и всякаква петиция, която е за вето върху този закон, който сега искаха да гласуват промените. Така че много са нещата. Нещо на господин Радев искате ли да кажете, на президента на Република България, господин Румен? Ами на президента бих казала, господин президент, ако вие можете да спрете този златодобив и тези да наложите вето върху този закон, направете го, защото явно трябва единствено той може в момента да спре това. Благодаря ви. Той да изслуша хората. Много ви благодаря. Здравейте, ние се познаваме. Здравейте. Какво искате да ни кажете? Какво ви доведе? Искам да кажа, първо е за господата мултимилионери от Velocity Minerals. Уважаеми господа, когато Хан Аспарух е минал Дунава и е видял тази красота на природата, е казал, тук ще бъде България. Искам да ви кажа, че вие нямате място в тази България. Вземете си вашите български менеджери, секретарки, чистачки, всички, които ви вършат работата и си отивайте в Канада. Тук нямате място при нас. Ние няма да ви дадеме нашата България. Няма да ви дадеме природата. Няма да ви дадеме подземните богатства. Те си наши, оставили са ги дедите ни и ние ще ги запазим за поколенията напред. Другото, което искам да кажа е на хората от общината. Хора, вие се уморихте от избори и вместо да излизате на избори, отивате на риба. Сега обаче ние сме на война. Война, с която ще запазиме нашата територия. Ще запазиме нашия чист въздух. Ще запазиме за поколенията и за децата ни чистите реки, поляните, животните, птиците. Излезте, гласувайте на референдума. Веднъж поне, нека да се обединим всички заедно и да покажем, че в тази държава нещата зависят от хората. Не от тези, които 5 човека предлагат някакви промени в ЗООС, председател на Народното събрание свиква извънредна среща, за да ги гласуват. Без комисии, предложени без необходимото мнозинство. Нека спреме тези безумия на политиците. Нагледахме им се доста години. Но в момента ние сме суверена. Ние трябва да покажем, че сме силата. Ние трябва да спреме това безумие, което те са забъркали през годините. Когато имаш някакъв интерес, ти помагаш на някой да дойде и да рови в твоята държава. Но в момента всички знаят, че тук са западни ветровете. Искам да призова Банкя, искам да призова хората от София. Хора, излезте и ни подкрепете. Елате с нас, само морално ни подкрепете. Защото при тази открита мина всичко ще отиде в Банкя. Санаториумите за сърдечно болни ще се закрият най-вероятно. Всичко ще отиде в центъра при тези, които гласуват безумните закони и те ще дишат. Техните деца ще дишат. Аз по някаква, не знам, невероятна случайност от 10 години по Discovery Channel гледам Треска за злато. Клондай, Юкон, Аляска. На мен в момента ми е дежавю. Там са открити мини. Знам всяка стъпка какво ще правят. Знам как летат ветровете и как разнасят. Но там законите са убийствени. Там ги следят и не могат да направят една грешка, защото ще затворят бизнеса им завинаги. А тук? Тук се съмнявам, че след като, как да ги кажа, умните глави, които ги избираме, са взели решение да дадат земята ни за жълти стотинки, няма да има и контрол.
И с тези промени по ЗОС, които се опитват да направят, сега контрола ще бъде още по-занижен. Затова, моля ви, хора от община Божурище и най-вече от град Божурище, излезте, гласувайте на референдума. Нека да покажем, че ние сме сила. Това, че ви е омръзнало от избори, не искате да излизате да гласувате. Като не гласувате, вие ги оставяте те да си нагласат избора. И след това пак ви управляват и вие ще бъдете още по-обезверени. Дори да не искате да гласувате за Европейски парламент, за българския парламент, излезте и гласувайте само за референдума. За нас това е на живот и смърт. Това е важно за бъдещите поколения. Това е важно за децата ни, за внуците ни. Ние няма да го усетиме. Последствията ще бъдат много години след нас. Но тези дечица, които сега гледаме светещия поглед в очичките им, когато играят по поляните, след години те ще решават бъдещето на нашата държава. Нека да им оставим природата такава, каквато е била. Благодаря. Обърнахте се към Velocity, обърнахте се и към хората. Хайде нещо да кажете и на държавниците, на управляващите. Това, което мога да кажа, всъщност много неща искам да им кажа, но съм сигурна, че никой няма да ми обърне внимание. Но мога да се обърна към президента. Господин президент, спрете това безумие, наложете вето на тези промени по ЗОС. Мисля, че вие можете да го направите. Един срещу всички 240, но знайте, че ние, гражданите на тази държава, ще бъдем с вас и гражданите на община Божурище също ще бъдем с вас, защото вие по този начин ще помогнете и на нас да защитиме земята в общината си, територията по-скоро. Благодаря ви. И аз благодаря. Здравейте! Здравейте! Какво ви доведе тук? Какво ме доведе? Доведе ме огромната тревога, която не само мен, а и всички останали тук доведе. От случващото се разбрахме го като гръм от ясно небе. Изведнъж се оказа, че сме застрашени от създаване, откриване на златна мина в Златуш. Самото име ли, що ли ги привлече. Аз съм от Пожарево и там много дълги години имаше подземен рудник, в който работеха огромна част от населението на общината и от Банкя, и от Божурище хора, миньори. Моите родители изкараха трудовия си стаж там. Болшинството от тези хора се разболяха и отидаха преждевременно от този свят си отидаха, благодарение на условията в една мина. Рак, ставни заболявания, силикоза. Всичко това беше резултат от миньорския труд. Но това все пак не повлия върху околната среда, защото мината беше под земята. Сега говорим за открит рудник. Както много от преждеговорившите, всичко ще бъде отровено. И не само това, че е открит рудника, самата обработка, самия добив с отровни химикали, с цианиди на първо място, с сярна солна киселина, с живац и така нататък. Да не говорим, че в повърхностния слой има елементи, които са и радиоактивни. Ветровете обикновено са в посока запад-изток. Те ще донесат на цялата община, предполагам кварталите Люлин, Обеля, Волуяк, Банкя. За Банкя да не говорим. Бях на похода, на мястото, на което трябва да се сондира. Деретата са така разположени, че целият въздушен поток отива в Банкя. Водата също. Никой не може да гарантира, по-скоро обратното, че водата, включително и минералната, няма да бъде отровена с всички тези елементи.
Това ни го казаха и много експерти, които Разбира се. Експертите, за съжаление, по-малко се чуват. Решенията не се вземат от хора специалисти, както повечето от сферите. Защо така според вас? Защото го допускаме. Но и държава. И в тази връзка, подкрепа на госпожата, която преди мен говори, призовавам с цялата си така енергия гражданите на община Божурище, на град Божурище, наистина да бъдат граждани. Думата гражданин означава свобода, равенство, братство. Произлиза от времето на Френската революция. Съзнание, което да покаже, че ние наистина сме отговорни. Ние мислим за нашите деца, за нашите внуци. Излезте, гласувайте, участвайте във всички форми на протест, които виждате колко цивилизовано организира сдружението тези млади хора. Възхищавам им се. Както се казва, гордея се с тях, защото те са ми деца. Това е. Благодаря ви. Не, много благодарим, че дойдохте. Как няма да дойдем? Какво ви доведе тук? Доведе ни бъдещото унищожаване на община Божурище. Ние искаме да живееме в една чиста среда. Община Божурище е едно прекрасно място за живеене, както за нас, така и за нашите деца. Не желаем да има добив на метали. Не желаем да ни замърсяват околната среда. Не желаем да ни тровят. Ние не искаме техните пари, ние си искаме здравето и спокойствието. Нашето бъдеще, това са децата. Ако не ги защитим ние, няма кой да ги защити. Затова и нашите деца не желаят тази мина. Ще направим всичко възможно, за да ги спрем. Трябва да покажем на децата, че ние можем да ги спрем и ще се борим за тях. Затова и той е дошъл след един матч да каже, че и той иска да живее в една чиста среда, да тренира на спокойствие, да диша чист въздух, да може да играе с децата, със своите приятели и аз да съм спокойна за неговото здраве. Как се казваш? Владимир. Влади, какво? Футбол ли тренираш? Да. И кажи ми, какво мислиш ти за златодобива? Мама разказва ли? Според мен здравето струва много повече от този златодобив и не трябва да го правят. И да. Искаш ли да кажеш нещо на хората, които не дойдоха тук от Божурище, които предпочитат да си стоят вкъщи, а не да са тук, да изкажат своето мнение и да подкрепят тази? Искам да им покажем, че ние сме единни, че сме силни, че можем да ги преборим, да не си мълчим, да станем всички, независимо кой от каква партия и кой какви виждания има. Ние сме едно цяло, всички ние живеем в тази община. Независимо партиите, харесванията, дали харесваш един или друг човек. И моите деца живеят тук, и на другите хора децата живеят тук. Така че трябва да се обединим в края на краищата. Това е една обща кауза за всички нас. За нашето бъдеще, за нашето спокойствие, за нашите деца. А и ние заслужаваме да останем тук чиста, спокойна, прекрасна среда. Много е важен референдумът, който се надяваме да се проведе. Да ги призовеш да отидат да гласуват. Това е много важно. Задължително призовавам цяла Божурище, цяла община Божурище на 9 юни. Знаят, вече ще разберат всичките, че изборите ще бъдат 3 в 1 при нас. Въпросът ще бъде зададен. Ние трябва да отговорим, че сме против златодобива. На отговора трябва да напишем да. Против сме това да се добиват метали, злато или каквото и да е друго на територията на община Божурище. Благодаря. Благодаря ви. И ние. Всеки човек питам, който видя тук, какво всъщност го е довело тук? Дойдох тук да изразя мнението си, свързано с намерението да се правят сондажи за проучване за добив на злато или други ценни метали на територията на общината. Тъй като разбрахме, че става въпрос за много сериозни сондажи, за много сериозна подготовка, която ще бъде последвана с действия, които предполагат разкриването на кариера от открит тип. И става въпрос за 11 сондажа на територия от 194 квадратни километра, което е много пъти по-голяма от цялата територия на Божурище. И аз се опитах да сметна дали, ако сложим и селата, ще напълним и не успяхме. Само за да се представите каква е тази територия. И като си има предвид, че това землище е разположено на територията и на град София, София град,
и на Брезник община, и на община Драгоман, и Сливница, и Божурище. Това е един въпрос, който касае всички нас. И тази кариера и тези сондажи ще бъдат задълбочина на 300 метра. Представяте ли си един изкоп огромен на тази площ с дълбочина, не е 300, да е 100 метра, до какво ще доведе и това всичко да е свързано с добив на злато. За добивът на злато се изискват още много други неща. И вода, и машини, и съоръжения, и техника, и химикали, и замърсяване, и запрашаване, и прах. И ще бъде нашата прекрасна природа в този район на селището на Златуша. Целият район е един предпланински, хубав, полупланински район с горички, с прекрасни местности. Всичко това ще бъде унищожено. Хората дават ли си сметка? Информирани ли са? Знаят? Мисля, че имат някаква информация, но все още не са напълно осъзнали дълбочината на това до какво би довело едно нещо. Не само за нас, но и за нашите бъдещи поколения, за бъдещите поколения, нашите деца, нашите внуци. Ние носим отговорност пред тях. И по тази причина съм тук да заявя нашето категорично, аз съм с цялото си семейство тук. Така че това е нашата позиция. Срещу кого? Понеже доста експерти разговаряхме, един от тях каза, че не може да му понесе мисълта факта, че той разбира, че всъщност се бори срещу собствената си държава. Тази ваша борба срещу кого е? Борбата конкретно не е срещу, а е против тази процедура въобще да се осъществи. Ние не желаем нашата територия да бъде използвана по този начин и тя фактически не допринася с нищо за опазването на природата, за околната среда и за всичко това, което споменах. А пък иначе конкретно, ако ще говорим, много институции са замесени. Включително тези, които дават разрешенията, включително и тези, които внесоха и приеха вчера тези поправки скръщни по никое време на Закона за околната среда, включително и тези, които искат, хората си искат. Като им се дава, що да не го вземат. Тяхното право е, защото ние сега последствие разбрахме, и те имат разрешение за сондажи. Но ако открият нещо, те автоматично, ако проявят желание, стават концесионери. И това, което знаем от опита от вече съществуващата златна концесия и други подобни, ние нямаме абсолютно никаква полза от това. Веднъж като природа, втори път като население, трети път като хората на чиято територия, всичкият този транспорт, всичките тези техники ще се осъществява. И като това, че държавата не печели почти нищо. Жалбата, например, на концесионера за миналата година, чувал че над 300, около 600 милиона на България са заплатени 22. Прощавайте с цифрите, може да не съм съвсем точен, но това са приблизителните цифри. Съотношението е ужасяващо место. Тоест нищо не се дава. Ние нямаме никаква полза и изгода да правим това. Защо го правим, остава за мен загадка. Благодаря. И последно само да ви всеки караме на финала да призове своите съграждани при един потенциален референдум. Просто да кажете нещо като послание към хората да излязат и да гласуват. Колкото повече излезете, толкова по-голяма залогът за успех. Ние трябва да успеем и за да успеем, трябва хората да излязат да гласуват. Хора, гласувайте. Гласувайте. Благодаря ви. Здравей, как се казваш? Никола Яворов Василев. Колко си години? 11. Какво те доведе тук? Каква е причината? Че не искам това да се случва като цяло. Не е полезно като цяло за природата и пък трябва да живеем в хубаво бъдеще, според мене. И какво би искал да кажеш на хората, които в момента не са тук, може би още пият кафе и не се присъединяват към тази кауза? Искаш ли нещо да им кажеш, да ги призовеш? Казвам, че това трябва да се случи, те да се присъединят към каузата, защото трябва всеки човек да си помага един на друг. И като цяло ние сме един род хора и трябва да сме отбор, да си помагаме. Като цяло това мисля. Хората според теб трябва да се обединят в някаква кауза. Как да ги накараме? И може да не знам. Чувал ли си, че съединението прави силата? Винаги това съм го чувал. Госпожата ми го казва. Мислиш ли, че е важно? Много важно. Може би това е формулата за успех? Да.
А какво знаеш за златодобива? Какво ще се случи при един... Няма да е полезно за гражданите в Божурище, Банкя, София. Според мен трябва да се спре и да не го правят. Това няма да е полезно за гражданите. Кислородът, водата, не е умно. Ти си много умно момче, благодаря ти. Какво те доведе тук? Значи аз искам да кажа две неща. Първо искам да говоря на софиянци и на банчани, хората от Банкя, които си мислят, че това не ги засяга. Златодобива, който предстои в село Златуша, община Божурище. Божурище е на 2 пъти по-малко разстояние самия град от Банкя. Западните ветрове целогодишно духат към София. София е с форма на чаша, която задържа и каквото влезе вътре, нищо не излиза от нея. Сега чист ли е въздуха в Банкя? Чист е, нали? Така, това ако се случи, той скоро няма да бъде чист. Банкя като балнеолечебен курорт приключва. В София чист ли е въздуха в момента? Не е чист. Ще стане още по-мръсен. Това засяга абсолютно всички. Засяга всичките над 2 милиона души, които живеят в Софийска област и особено в западната част на София. Това е първото нещо. Просто да не си мисли никой, че не го засяга. Засяга го. Другото нещо, което искам да кажа е, помислете какво ще оставите на децата си. Единият вариант е да действате с съзидателната сила, другия вариант е да действате с разрушителната сила. Ние се опитваме да работим с съзидателната сила, за да спрем това нещо, което е разрушително. Абсолютно разрушително е за околната среда, за въздуха, за водата, за земята, за храната, която се отглежда, за децата, които играят на село, на тревата, за пчелички, за насекоми, за зеленчуците, които се отглеждаме в градината, за въздуха, който дишаме, Ние ще бъдем потопени в отрова. Това е истината и няма къде да избягаме. Просто няма къде да избягаме. Хората трябва да се събудят? Хората трябва да се събудят. Много ми хареса едно изказване на едно детенце по-рано. Беше по-рано сутринта. Той каза, хора, събуждайте се, защото ще закъснеете. Благодаря ти. Какво видяхте днес? Доволни ли сте от нещата, които чухте от хората? И всъщност смятате ли, че това е достатъчно или има още какво да се направи? Винаги има какво да се направи още. Доволни сме от изказванията на хората. Имаше изключително добри изказвания и много, много адекватни, дори от млади хора. Много ни радва този факт. Това, което не ни харесва и което всъщност не мислиме, че беше достатъчно, е количеството хора, но пък и времето, за съжаление, не беше на наша страна днес. Така че това е нещо, върху което ще продължаваме да работим. Информационната кампания далеч не е приключила, тя продължава с пълна сила. Следващата седмица имаме в понеделник сме в Гурмазово, сряда имаме после информационна среща, в петък имаме, в неделя имаме още една шатра в Хераково. Така че продължава информационната кампания с пълни обороти и темпове. Няма да се предадеме. Има върху какво да се работи, има какво да желаеме, но ще работим върху него. Ще допълня нещо точно за мнението на хората, тъй като с част от организаторите ни се наложи все пак да доразлепиме плакатите, които не бяхме по спирки, минахме по магазинчета, оставяхме там флари. Не срещнахме едно място, в което хората да не ни посрещнаха добре, да не изявиха готовност и желание да приемат материалите, да разговарят с хора и да им разказват за проблема. Мога ли да ви върна във времето назад, когато чухте вие за това, че ще има проучвателни сондажи и какво си помислихте? Можете ли да си спомните въобще как се захваща човек с една подобна кауза? Да, разбира се. То не беше много отдавна, беше само преди малко повече от месец. Ние чухме всъщност в началото на март.
началото на март разбрахме и за срещата в нашото село Златуша. Ние живееме в Златуша. Тогава намерихме и официалната информация и презентация на инвеститора, на един от инвеститорите. Така че много ни жегна. Много ни жегна. Няма как. Ние сме буквално до една такава евентуална мина, което не искаме да го позволим. Затова и се задействахме. Да, имаме личен мотив, ние живееме там, но също така имаме и за наше огромно щастие подкрепа на много хора зад нас. Аз много добре точно помня чувството, което аз изпитах, беше страх и беше, че почувствах се сам в момента. Страх няма изобщо, за самота да не говорим. Виждаме всъщност хората, които стават зад нас. Да, буквално за 2 седмици се запознахме с много повече хора в общината, отколкото за цялото време, в което живеем в община Божурище. Много се радваме, че успяхме много бързо да се запознаем с адекватни хора, с хора, които искат да помогнат, с хора, които не просто са на нашето мнение, а ни подкрепят във всяко едно отношение. И това ни дава, укрилява ни все повече, ни дава все повече сили да вървим напред и да правим това, което правим. Дайте да ги мотивираме тези хора при един предстоящ референдум. Какво да им кажем, за да ги накараме да излязат и да упражнят своето право на глас? Ами, апела, който аз бих отправил е, че благодариме наистина за тази готовност и заявка, която дават към нас, че биха ни подкрепили във всяко едно нещо и точно молбата ми е тази. Датата на референдума е деня, в който ще можем да помогнат точно по този законов начин и да изразят своето мнение за това, че са против. Нека дойдат, нека гласуват и по този начин да кажем не на златодобива в Божурище. Да, искам да добавя. Наистина искаме да поканим всички хора от община Божурище. Гласувайте на референдума. Това ни е най-важната крачка, която в момента можем да предприемем. Трябва да гласуваме, трябва да излезем всички. В момента пишем нашата история и пишеме и бъдещето на нашите поколения за напред. Ако не гласуваме, затриваме себе си, затриваме и бъдещето си. Благодаря ви. Кажете ми, какво ви доведе тук? Мен лично, за да покажа подкрепа на всички хора, които са се взели, отделят от личното си време, за което аплодисменти, за да ни покажат и да ни разкажат какво би се случило, ако има златодобив и добив на полезни изкопаеми, какви са последствията за хората, за природата. Вие знаете ли, аз оставам с впечатлението, че малко хора знаят като че ли. Мисля, че имаше доста мащабно събрание в читалището. Беше препълнена залата, имаше излъчване на живо, така че можеха много хора да се информират. Смятам, че ние не сме толкова голяма и община, за да не се знае какво се случва. Ами аз лично не съм учудена от малкото на брой хора, но пък много смислени като послания. Как да ги събудим тези хора, за да си отворят очите, да припознаят тази кауза и да оставят кафето на масата, да излязат от тях и да се включат в нея? Мисля, че те самите първо трябва да се информират наистина какви са последствията и да потърсят информация и да имат вътрешно убеждение, че са против. Насила няма как да ги накараме. Аз още преди Нова година разбрах, че в Божурище щяло да се прави частна болница, такава каквато имало в Панагюрище, онкоболница, което ме изненада. Си казах какво ще правят, нали, тук. Реших, че в близост до столицата, но сега вече ми се изясни причината за това, което аз съм чула само като слух. Дори не ми е достоверна информация, просто го дочух. Но не случайно е. Смятам, да, че наистина е не случайно и пак не съм на сигурна 100% какво би се случило. Не можем да предречем бъдещето, но логически, ако това се прави, защото идва точно златодобив и търсене на полезни изкопаеми, мисля, че би трябвало да се замислим, че наистина е реално опасност ли или как да го нарека, заплаха за нашето здраве, за децата ни, за внуци, защото това е нещо, което ще се отрази за напред. Вие сте педагог, нали така? На какво най-много искате да научите децата? Да бъдат хора, да се държат добре един към друг,
да се уважават. И моите наблюдения са, че малко се откъснаха днешните деца от селото. И е добре наистина да не ги откъсваме и от опазване на природата. Дори и нашия пример е важен. Затова се опитваме да го даваме този пример. Благодаря ви, правите. Благодаря ви. Какво ви доведе тук? Аз съм учител в училището в Божурище и най-вече ме доведе тук факта, че се предприема нещо на национално ниво, с което ние не сме съгласни. Какво ще се случи, ако то се реализира? Ами всичко възможно трябва да направим да не се случи. Така че тук е момента да приканя хората от Божурище, всички наши съграждани, приятели, на обявеният референдум да се гласува. Защото ако не гласуваме, тогава вече вината е и наша. И то всъщност това нещо ще се отрази на децата след доста години. Може би за това така има явна пасивност от страна на хората. Как да ги призовем всички божурчани да дойдат, да участват активно, защото се касае и за техните деца? Ами, вариантът е в общи линии доста труден и тежък. Визирам цялата ни държава, че хората трудно се решават и трудно се събират. Но когато има повече гласност и когато наистина се разбере от родителя, че реално застрашено е детето му, тогава то какъв родител си, ако не действаш. А вие на какво най-много искате да научите децата, на които преподават? Ами, искам да ги науча на първо място да бъдат добри хора, да бъдат добри приятели и да живеем в една наистина прекрасна държава, която ние трябва да си я направим такава. Благодаря ви. Днес имаше... Аз си представях, че ще дойдат повече хора, обаче нещата, които казаха хората, бяха изключително силни. И за финал сега искам вие да ми кажете вас какво ви доведе тук, бързайки за Пахтяно. Бързайки за работа. Знаех, че още ще сте тук, след като сте го обявили. Първо да започна с това, че не са дошли достатъчно хора, не значи, че нямат мнение и отношение. Не времето, не рибата, не гъбите са виновни. Важното е да дойдат когато трябва и да изразят своето мнение, именно на предстоящия референдум на 9 юни. Вижте, аз не смятам, че има някой, който да живее в тази община или да е свързан по някакъв начин с нея, с града и с околните села и да няма отношение към въпроса, който последните 2 месеца не спира да бъде актуален в публичното пространство. Хубавото е, че покрай този въпрос хората показаха, че са сила и че могат да се обединят. Показаха, че има гражданско общество, което и за добро, и за лошо ни трябва. В случая се надявам, че е за добро, борейки се с това да останем да живеем тук нормално, да запазим това, което имаме като природа, като човешки отношения, като неща, които сме мислили, че са ни дадености, а в един момент се оказва, че трябва да водим битки за тях. И не смятам, че има човек, който на 9 юни няма да излезе и да изрази това, че да, искаме да живеем по-добре, но не с цената на всичко. Не с цената на това да се разруши природата ни, не с цената на това да се разруши здравето ни, начинът по който отглеждаме децата си, по който живеем ние самите. И смятам, че дори на моменти да звучи преекспонирано или прекалено екзалтирано, всичко, което се случва по темата, е важно. И не е за подценяване и е нещо, което трябва да ни обедини категорично. Съединението прави сила. Абсолютно. Много ви благодаря. Влади, какво те доведе тук? Доведе ме това, че не съм съгласен с това, което се случва и не съм съгласен с този златодобив, който искат да направят и да ни изкопат. Едва ли не тук всичко. Притесняваме мръсния въздух, който ще се образува, химите, които ще попаднат във въздуха. И така общо взето здравето и живота на това място. Красиво. Искаш ли да кажеш нещо на хората, които не дойдоха или които предпочитат да не се занимават, да бъдат
по-пасивни, просто защото има някой друг, който да каже не на златодобива. Да, по принцип, може би това е най-притеснителното нещо. Тази незаинтересованост, която се проявява в хората. Не, каузата не е приключила, не се отказвайте, хора. Много е важно да сме обединени и да спреме тази лудост, защото имаме деца, имаме семейства, а и природата е уникална. Не трябва да допускаме да бъде унищожена. Искаш нещо да кажеш на господин президента Румен Радев? И това ги пита хората. Нещо така по отношение на държавата да каже, защото именно тя позволява това нещо да се случи. Да, аз общо взето не го разбирам това нещо. Защо те не поемат тази инициатива при наличието, че зависи от тях най-вече също. Нали, те са народни представители, би трябвало да си пазят територията, мястото, така че да бъде адекватно за живот. Защото ако това нещо се случи, а то не трябва да се случи, реално тези хора трябва да застъпат и да са с нас и да сме заедно всички в това нещо. Какво да им кажа? Какво да му кажа на Румен Радев? Не го позволявай, човече, не го позволявай. Видяхме се на похода, виждаме се и тук. Много последователна политика в кавички и подкрепа, за което благодарим. Какво ви доведе днес тук, въпреки че валеше дъжд? Аз много се радвам, че ви виждам тук и излезнах и искам да ви поздравя за вашето усърдие, независимо от времето, което е в момента, че така усърдно информирате населението за всичко това, което касае цялото население на Божурище, и се надявам хората на предстоящия референдум да излезнат, да гласуват всички, всеки да изрази своето мнение, защото това касае не само нас, касае и бъдещето на Божурище, бъдещето на нашите деца, екологията и природата, без които ние не бихме могли да живеем така добре, както в момента. Искате ли да отправите някакво послание към хората, които не са тук поради една или друга причина и да ги мотивирате да отидат на референдума, да се присъединят, да бъдат по-активни? Как се събужда тази активност в гражданите? Аз мисля, че хората като цяло някои са запознати повече, някои по-малко, но сдружението, което в момента така и чрез медии, и чрез срещи с граждани, че всички ще бъдат информирани и всеки си направи за себе си извода колко е важно всичко това, което трябва да се гласува на този референдум. Благодаря и аз.